Ние не са почва. Колко килограма сири ни вижда? От 7 литра 1 килограм. От сурватката от 23 литра 1 килограм изваря. И как се прави изварата? Пак вариш бърпиш? Изварата не моята лобест, ама ти трябва да видиш. Горе-долу. От вода как става нещо? Скоро ще го пуснеш, ще го видиш. Цялата процедура ще я пусне. Там е... Къде ще я пусне? Бая време. По Фейсбук или тук, ще видим как ще ги видим. На кой Фейсбук? Не можа да...